Сутрин 120 нови френд реквеста. Само снимка с мен и маската ти е известна. Не е полицай, че няма да си го преместя. Ягуара си е мой, пуснал съм си SMS. Как да стана здраво, пак като свалям бек и лак. Всеки път, когато свалям и говоря на врага. Но и какво правя за икни, не какво правя за екола. Просто се някой тук трябва да вдигне левела. Чай да я сменя за... Чай да пусна нещо с бас. Дикса, пандата. Анте. Не. Пандата има брат бас, бе. Не. Пандата има брат бас. Не, тя е... Която? Иска. О, обичам такова шоу. И аз теб. Как да изключа тъстъпата светкавица? На 20 години! Давай, посипай. Гледай, брат, той е на 15 с без бас. О, посолеца, брат. Я на 18 прозор. Ти масаж ми прави. Like my Dutch can start to drift. Чай да сложим някои листче. Някои листче, примерно е ти. Нещо. Я толкова. Един път ми беше влязла една картичка. Още от тук го засмуква, брат. Влезе, брат. Чай, гледай. Къде? Не. Къде беше тя? Нещо. Къде ми у нас? Сам помой. Не. Да. Служи го. Ама го бъдеш? I take 'em out for shots of liquor, freaking out like Twitter, nigga. You know everything Taylor. Don't rush to the bus. You ain't got no days. That's the rules. Ай, запазикаме, брат. Да усилим музиката и да пуснем... Явно малко. Тук нещо звъни. Нищо не правя. Почивам се. Да, много е. Ти на 18? Тук само един неща да проверя. Ще извънна по. Ще видим, да. Как да чува, брат? Виж колко...
А! Бърка страните. Първо правило на икономиката. Човекът е с незадоволими потребности.